И какво става, хора? В днешното видео ще видим някои мачове и аз ще кажа как мисля, че ще завършат. И вие може да пишете долу в коментарите как мислите, че ще завършат. Днес имахме тук сега по време, но мисля, че ще завърши Косово водят. Мисля, че Косово може да спечелят. Да. Нека да видим вторият матч. Ще коментираме такива, които неща още не са почнали. Имаме тук Хърватия срещу Шотландия. Нека да видим. Те имат Шотландия имат 6 гола и 2 победи, а Хърватия имат само една победа и 5. Но Хърватия тук имат 1-0 срещу Полша, една победа, загубили са срещу Португалия 2-1, Хърватия срещу Италия 1-1, завършили са 2-2 с Албания и 3-0 са паднали от Испания. Ама те имат една победа, което ги прави по-добре. Защото тук Шотландия не изглежда много добре. Така че аз давам прогноза 2-1 за Хърватия. Може и вие да пишете долу в коментарите каква прогноза искате. Така, тук България срещу Люксембург. Тук ще играем на Христо Ботев. Чакай. В Пловдив. Нека да видим. България има 13 победи, Люксембург имат 0, България има 39 гола, а Люксембург 9. Нека да видим срещу Ирландия спечелиха. Или трябва да кажа Северна Ирландия, да. Беларус и България 0-0. Не знам дали помните този матч, но да. Словения и България също беше новият матч 1-1. Румъния срещу България, да, 0-0. И Азербайджан срещу България 1-1. Честно казано са по-добрите, да. Люксембург са спечели една игра, са загубили всички други, което значи, че България имат по-голям шанс. Слагам прогноза 2-0 за България. Следващия матч. Полша срещу Португалия. Така. Португалия имат 5 победи, Полша имат 3, Португалия имат 18 гола, а Полша 13. Нека видим. Срещу Хърватия са загубили. Били са Шотландия. 1-1 с Франция. Загубили са срещу Австрия в Еврото. Новият матч беше. И загуби срещу Нидерландия. Също беше як матч. Но Португалия спечелиха срещу Шотландия 2-1. 2-1 срещу Хърватия, 0-0 срещу Франция, 0-0 срещу Словения и загубиха срещу Грузия. Така че давам прогноза 2-2. Испания и Дания. Така, нека видим. Испания има 13 победи, докато Дания има 2. Испания има 36 гола, докато Дания има 16. Нека видим. Така, 4-1 срещу Швейцария са били. 0-0 срещу Сърбия. Биха 2-1 Англия в финала на Европейското първенство. 2-1 биха Франция в полуфиналите на Европейското първенство. И 2-1 биха Германия. Имат 4 победи и една
едно равенство. Нека видим Дания, които спечелиха 2-0 срещу Сърбия, 2-0 срещу Швейцария. Мале, какво се случи с Швейцария, бе? И загубиха 2-0 срещу Германия. Як матч беше това. Ако не сте го гледали, гледайте го. Много як. Дания срещу Сърбия 0-0. Да, помня го това матч. И 1-1. Да, пак го помня. И като цяло дам прогноза 2-0 за Испания. Добре. Но ако сте за Дания, също добър отбор. Сърбия, Швейцария. Сърбия са по-добър отбор като цяло. Те са по тези статистики. Имат 6 победи, Швейцария имат 4, Швейцария имат 21 гола, а Сърбия 32. Нека да видим. Загубиха 2-0 срещу Дания, 0-0 срещу Испания, 0-0 срещу Дания пак, 1-1 Словения и Сърбия. И загубиха 1-0 в първия матч на групата им в европейското. Швейцария, нека видим, 4-1 загубиха срещу Испания, 2-0 срещу Дания, 1-1 в Швейцария. Да, ако не се бъркам, беше четвъртфинал. И 2-0 спечелиха в осмина финалите. Много як матч направиха швейцарците. Никаква обида към феновете на Италия, но просто и 1-1 срещу Германия. Да. Така, моята прогноза 1-0 за Швейцария. И последните ни два мача, Кипър срещу Румъния. Няма какво да гледаме. Кипър имат една победа, Румъния имат 9, Кипър имат 11 гола, Румъния 34. Ах. 4-1 срещу Косово загубиха, да. Биха тук Литва. Сан Марино биха. Молдова загубиха. И Кипър загубиха срещу Сърбия. Нека видим Румъния. Румъния биха Латвия. Литва, извинете. Загубиха срещу Нидерландия 3-0. Спечелиха срещу Косово 3-0. Срещу Словакия завършиха 1-1. И загубиха от Белгия 2-0. Така, моята прогноза за матча е 3-0 за Румъния. 3-0 за Румъния. И Беларус, Северна Ирландия. Мале, Северна Ирландия са по-добър отбор. Беларус имат 0 победи, Северна Ирландия имат 3, Беларус имат 1 гол, а Северна Ирландия имат 6. Обаче, какво казват статистиките? Победиха срещу Люксембург 1-0, 0-0 срещу България, загубиха срещу Израел 4-0, 4-0 срещу Русия загубиха и 0-0 с Малта. Северна Ирландия загубиха срещу България 1-0, 2-0 биха Люксембург, Северна Ирландия също така биха и Андора 2-0, загубиха срещу Испания 5-1 и биха Шотландия 1-0. Моята прогноза. Погледане. Мисля, че Северна Ирландия матчът ще завърши 1-1. Супер. И това беше последния матч за днес, хора. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала ми. Не забравяйте да напишете в коментарите вашите прогнози за мачовете и ще се видим в следващото видео. Чао!